Ще повтарям една и съща дума основно днес тук и тя е оставка, но преди всичко друго искам да представя хората, които сме застанали днес тук пред вас, един по един. Аз се казвам Жустин Томс и като единствена дама ще започна с себе си. Активен гражданин на България, майка на три деца, ръководя бизнеси, участвам в различни неправителствени организации и протестирам последните 55 дена. 55 дена, в 55-я ден правим нещо голямо, за първи път всички заедно. Продължавам да представим хората от протеста, които са тук, част от тях. Теодор Михайлов, предполагам, че също сте го виждали често на площадите последните дни. Занимава се с електронна търговия и писане, баща на две дъщери, иска да живее в България. Ивайло Захариев, баща, родител, семеен, актьор, предполагам, че знаете най-много за него, разбира се, на свободна практика, протестиращ активно в последните 55 дена. Ясен Атанасов, писател, поет, активист, журналист, активно протестиращ в последните 55 дена. Иван Димитров, поет, активист, няколко пъти арестуван, както знаем, активно протестираш в последните 55 дена. Лъчезар Косев, баща на 4 деца, които иска да живее в България, музикант. Няма време от всичко останало в последните 55 дена да прави музика, но се надяваме всичко това да свърши скоро и искаме да живеем в България и той също. Активно протестираш последните 55 дена. И Асен Генов, основател на фондация 14 януари, блогър, активист за дигитални права и активно протестираш в последните 55 дена. Това сме ние, които имаме смелостта да застанем пред вас днес, част от 80% от България, които искаме избори веднага, след оставка, разбира се.